тебе. И здравейте, потребители на YouTube! Аз съм TheGamerBG и това е The Forest епизод 3. Вие гледате това по PowerMaster TV. И така. Това е трети епизод на The Forest, както казах. И нека пуснем играта, да, ето. Продължаваме с строенето от миналия епизод. Това не трябваше да го отсичам, това са боровинки. Така. Така. Момент само. Така. Ето, ще продължим. Какво силно слънце. Ярко аз пък си. Така. Да запазим. И тук да си построим огънчето. Воу. Някакво радио. Не знам за какво служи това. Така да си направим огънчето, което ще ни е постоянно. Добре, камък. Пръчки. И почна да гърми. И още малко и ще е готово. Навсякъде има камъни, така че не се притеснявам. Камъка и пръчката най-често се срещат в играта. Нека... О, ама той има дъжд и точно ни изгаси огъня. Нека все пак пробваме. То вали малко, само съвсем малко вали. Ситен дъжд. Така. Какво да построиме? Еми, кабинка, къщичка, може да си направим. Да видим каква. Не, такава къща ще си направим малка. Като за начало да има къде да отседнем. И къде да сме на безопасност от тези канибали. Само че ще ни засходва доста дърво сега. Това не е проблем, защото навсякъде е пълно с дърво. Падни на там. Ого, това много пусна. Много дърво, много дъбчета даде. Пънчета. Няма значение. Така. Доста си даде 5, в принцип 4. Няма значение. Така. Следващия. Следващата жертва. Наши се измори. Да го оставим да почине. Си възвърне малко енергията. И да сече отново. Давай. Ти можеш. И вятър силен започна да духа. За момент валеше, ама са спряни. Изведнъж. Пак се изморил. Ама то вече падна. То водата. Нищо. В малкото изворчето. Чуват се и жаби, ама надали има.
Не са направили със сигурност жаби в играта. Не са стигнали чак до там. Така. Измори се. Да го поставим да почине. И пак да свалим дървото. Така. Пак се изморява много бързо. След малко ще похапнем и ще си възстановим. Който не работи няма да яде, така е думата. Не натам. Не, тук се че падна натам. И къде са другите пънчета, не знам. Ние нека поставим тези, още 3 ще ни трябва, за да си довършим малката къщичка. Къде паднаха другите? Не знам. Сега ето този гигант ще повалим тук. Нашия зет ще се измори. Да го поставим. И пак. Той е машина, няма никой да се каже. Така е, още малко почивка. И пак. Отстрани стамината му. Там, където е коремчето му. Виждате едно синьо. Това е колко може да издържа. А това бялото е колко му остава. Попадне надолу това бялото. Няма да може да продължите. Правите какво правите. Така. Се изчезват тия дървета като падат. Не може само 2 да е пуснал. Ох, няма значение. Ето го бе. Ето готово. Някакви боровинки тук. О, това ни дава енергия. Супер. Да поддържаме огъня. Това ще е достатъчно. Така. И да запазим, защото си направихме... не! Къщичката ще си запазим. О, вратата каква е бъдната. Така. Играта в първоначалната версия, ако знаете, колко много бъгове имаше, човека в сянката си нямаше глава. И такива неща, така. Какво друго да правим? И сега ще си направим голяма къща. Така. Не тук, май. О, беседчица чак има. Тук някакви глупости. Ама... Защо ги няма пък другите? Би трябва да е тук Custom Buildings. Имаше и една друга сграда, ма къде изчезна? Безследно. Една голяма... Не знам, ние първо това ще направим. О, ето го бе, ето го, да. Ето. Уоу. Птицата кацна на него. Интересно. Взима да се стъмва. Нека похапнем. Нека похапнем. Нищо, че това се е развалило. Все пак ще го сготвя. Не го имам за нищо в мен.
започна да вали дъжд. Не е хубаво за огъня ни. То въобще. Изпече ли се? Да. Само да го насоча така. Ето. Не ни възстанови енергията, но нищо. Поне е нахранен. Което е хубаво. Така. Последното дърво, което ще повалим и ще ляга да се... Изтощил се. Оставим да почине. Мисля пейка да направя, да. Защото като седнете на пейката и той си възвръща енергията. Ето тук до огъня ще направим. Би трябвало да е някъде тук. Не е това, не е това. Не е това. Добре, ето тук сега. Не. Хайде де. Basics. А пейката къде е? Къде изчезна тази пейка? Добре, не е във Fire. Добре. Ето това трябва да е. Не мога ли да обърна с тази страница? Не. То вече се стъмни. Добре, няма значение. Нека лягаме да спим. То пък не може. Супер. Тук се стъмни. Супер стана направо. Добре, през това време ще търсим. Къде е печка? Аз печка. Пейката. Добре. Не е тук. Тук не е. Няма как да е. Тук не е. Rabbit Cage. Не е това. Не е това, не е това, не е това. Не е тук. Не е тук. Не е тук. Не е тук. Не е и тук. Изведнъж някаква друга страничка се отваря. Забелязвате... Какви са тези неща, където ми излиза тук? Ето пейка. Най-накрая го намерихме. Ето така, да не е много близо до огъня, да не изгори. Ще ни трябва 2 дърво, а ние нищо не виждаме, супер. Да запазиме, защото намерихме пейката къде. Айде да се затворим тук. Затвори лекичко. Защо толкова силно? Ето. Лекичко се затвори. А и запалката ни осветлява вътре и така малко ще почакаме. През това време ще кажа ако свърша The Forest, защото тя нали не е по принцип цялата версия излязла. Така, ако ви харесва, ще продължавам да качвам и на FIFA. На The Forest повече ще качвам, защото, нали... Но пък по-кратки клипове, а на FIFA по-рядко, но пък клипове 1 час, 40 минути, 1 час и половина. И така. Да запазим отново. Това като се зареди тази уничка, ето тук виждате. Ще можем да спим, а то не може още. А тук надали май има канибали. Съмнявам се да има канибали. Така че нека довършим това дърво. Той е супер изморен. Само по 2 пъти мога да ударим дървото.
Както виждате. Тук май няма канибали. Май съм нацелил добро място за живеене. Ще видим натам. Ще излезе. Хайде де. Кога ще се щупи това дръвче? Скоро май няма да падне. Доста се измори нашия. Да, вече по един път мога да удрям дървото. Да, ето това. Еми, само ето толкова ще ни трябва за пейката. Не може и да тичаме вече. Може за половин секунда. Ето ни пейката, сядаме и сега ще си оточинем. Виждате отстрани как се възстановява енергията му. Да махнем тази запалка. До огънчето сме си седнали на топло. Топлим се. И така. Гладничък е, да му сложим да се готви. Лоу череп. Уоу. Какво направих? Някаква глупост. Още нещо трябва за това. Какви са тия неща? Още нещо трябва за това, за да се довърши. Какво? Такова ли? Не. Зъби ли трябват? Не. Добре, ще сложим брадвата. Добре, дека. Най-накрая го махнах. Така. Дали батерия ще ми трябва? О, чакай, чакай. Да. О. Я да видим сега дали ще работи. Ехо. Лол. Така. Това не може. Така. О, може експлозив да правим. Но как? Малко ще поекспериментираме тук. Не. Добре. Защо не става? Какво трябва, за да се довърши това? Нищо май не трябва. Май не просто мога да направя. Или листо... О, не, май сети какво ще ни трябва. Въже. Да. Сигурно това ще ни трябва. Да, въже ще ни трябва. Това е... Определено съм сигурен. Нека да поспим. То пък не може още. Като стане сутрин, ще приключим епизода. Така. Гладен е, нека покапнем. Първо да пинем нашето питие. И вече свърших от те питиета, така че не знам вече какво ще пиваме. Не знам. Няма пиво, няма ракия, няма нищо. Всичко ли пък се е развалил?
Нека сготвиме това гущерче. Той си възстановява пак енергията. Като седи на тая пейчица. Докато се пече месцето. Добре, би трябвало вече да е готово. Да. Еми, то не ни трябва. Еми, ето, нахранихме се. Не напълно. Съвсем малко не сме се донахранили, но това пак е и добре. Нека поседнем на пейката, докато там се зареди и да може да спим. Ето виждате, още малко остава. Ние все пак нека запазим. Тук няма канибали. Поне това е сигурно, че за сега няма канибали. Е хубаво, приятно. Както ако останете на остров. Примерно, ако някой се загуби, няма да има канибали. Това е просто игра. Ако го направят по-нататък, да си включиш трудността, така, май ще е по-яко. Не знам. Ще видим, като излезне цялата версия на играта. Да напомня, абонирайте се за PowerMaster TV и за The Gamer BG. Харесайте Facebook страницата на PowerMaster TV. Абонирайте се за PowerMaster TV анимация в VBOX. Гледайте там клипчетата на Yu-Gi-Oh! И така. И другите анимации, които ще бъдат качвани там. Да видим дали ще може да заспим. Опс, за малко се попаля. Съвсем малко. Я да видим как зарежда това. Преди май не можеше и да се спи. Но в новата версия са добавили и такова мутанти, излезнали това, чупики къщата за 0 време. Затова по-натам ще трябва да си направим и такова стена. Ето виждате нашата къщичка, огромната, която ще строим. Виждате каква е красавица. Сякаш с лети. Би било хубаво, ако имаш някаква така къщичка с лята, но няма значение. Така. Да запазим пак. Като стане сутрин, ще спрем епизодчето. Или още сега, даже. Вие гледахте това клипче на The Forest по PowerMaster TV. Аз бях The Gamer BG, вашия домакин и чао!